Tishina! Tishina, deca! Tishina! Valentina? Da? Дъската, моля. Кой хвърли това? Питам, кой хвърли това? Днес ще продължим с урока по литература. Искам... Честит рожден ден. Хайде сега всички да изпеем на кремена нашата песен за честит рожден ден. Едно, две, три, почни! Тра-ла-ла, тра-ла-ла, честит рожден ден, кремена! Много ти научи, че те пожелавам. Ще я дем, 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 честит рожден ден, стига ти толкова, трябва да оставя бомбони за другите. Честит рожден ден, да си жива и здрава, може ли две? За теб винаги. Замисли ти, ако искаш, може даже после и още да ти подаря. Летища бомбоните вече. Кой ще ни разкаже за какво се говори в Ние връбчетата на Йордан Радичков? Валентина, заповядай. Разказите са къси, но са изпълнени с много общочовешки истини. Точно така. Има един герой, който има гаден нерв и много държи се ужасно. Връбчетата са го нарекли драги ми господине. Точно, много добре. Много ми хареса гривната ти. Ще ми я подариш ли? Не, тя си е моя. Ще ти купя цяла кутия с бомбони, ако ми я дадеш. Не знам. Какво искаш? Пари. Нямам пари. Добре да я имам. Тата ми даде за рождения ден. Колко? 20 лева. Дай. Върни си ми парите, искам да обядвам. Ето ти тъпата гривна. Оговорката си е оговорка. Не мога да ти върна парите, но мога да ти дам назаем. Пример 5 лева и ти ми връщаш лихвата 10 утре. Лихва? Ти луда ли си? Ще вземам пари от някой друг. А, чакай, искаш ли малко зранчо? Плашкиня! Кога съм те гледала? Ти си хареса гривната. Къде?